свободна е тук, нали? Да починем малко. Мама, ух, ти си сладко. Кажи здрасти на чичкото, здравей. Мале! Гати, грозното дете. Какво плачеш, моето момичета? Един простак ме обиди. Башке, бе, ти ако се запритесниш за всеки кой какво ти е казал, отиди тя. Айде, да не плачеш. Един банан за тебе и един за шимпанзето. Айде.